Здравейте хора, днес ще ви направя туториал на именно ето този скин. Извинете, малко съм болна, затова така ми е гласа по-различен, но нищо, ще оздравея този скин. Така, ако се чудите тези щуроти и другите спарили са тази глава и тези. Не са спари, но вече тези кодове не работят. Това няма как да ви ги покажа. Единия, нали, ръкавите може би не знам работят ли, ако ще кача за такова клипче, ако работят. Нещо ми беше написано неналично на такова видео. Това, че извинете хора, че няма да ги показвам, но така си пада. Така слагам тези дрехи на бързо. Сега ще ги сменим. Така, първа стъпка, където ще направим, ще вземем коса, която е, вижте, блонде. Блонде, ламор. Блонде, блонде. И избирате първата коса. Сега ще ви изчакам да напишете блонде, ламор. Блонде, гламур и брюнетки. Може да си изберете, ако искате и други коси. Има яки тук при блонде. Аз вече от тук ги използвам. Ето вижте. Има и такива. Много яки имам. Но аз точно тази ми харесва и затова тази ще използваме. Надявам се да сте готови. Но мисля си, че сте готови. Така. Сега при шапките пишем, внимавайте, суи гг. Къде е гг? Така, не мога да го, не знам правилно да го пиша, не знам. Суит гъм. Къде е гг? Гг? Не знам, май, че това беше. Няма такова. Значи ще е нещо друго. Не знам хора точно кое беше. Ще се пробвам от моите, както аз си ги правих преди по принцип. Ей, сега излизат. Вижте, има и за такива глави има. Ако сте с такава глава, също може да си сложите. Избираме точно това лице. Чакайте да видим. Така, ако искате, може очила да си сложите. Но аз нямам. Така, сега другото нещо, което правим при шапки. Нищо не пишем, просто взимаме това. Сега отиваме при това и пишем black. Black. Извинете, не мога да го кажа. Бърках се. Black. Ще ви изчакам да го напишете. Избирате тази блуза с скелет. Надявам се да сте готови. От мен сте готови вече. Така, следващото панталони. Нещо напишете при панталони. И това е скинът. Ще се радвам, ако ви е харесал. Чакайте да видим това ли. Да имаме още нещо друго. Да, това е скина. Да, това е скина. Ето. На мен ми харесва много. Надявам се и на вас да ви е харесал това видео. Гръмнете палца нагоре и гледайте това видео, моля. И да. Чао хора, до нови срещи!